И отгоре слагаме по още една китка с пресна мента. И понеже, както са казали нашите приятели, колкото повече масло, толкова повече масло. Поливаме с още малко отгоре. И както се казва, издаване на първа, единствена и най-важна маса, защото днес ви учим как да се справяте именно с такива романтични ситуации, в които едни прости продукти, несложни, както виждате от този момент, се включват в състава на едни изящни и вкусни неща, които могат да представляват наистина едно удоволствие за всички, които са ви дошли на гости. Аз обаче продължавам нататъка с пълна сила, защото искам да направя и хрупкавия зарган. Слава, ето го и заргана. Да. Сега, по принцип, един такъв зарган може да го метнем и на барбекюто, но аз ще направя нещо много просто. Ще го изпържа в дълбоко олио. Да, сега ето така ще отрежеме опашката, за да е по-ефектна. И за да имаме по-интересни парченца, няма да ги режеме така направо, ще ги отрежеме така леко под ъгъл. Стават по-ефектни, по-красиви. Мога да ти кажа, че двама души с един зарган абсолютно могат да се справят. При положение, че имаме и гарнитура, не ни трябва нищо повече. Сега, и взимаме тези парченца, както е сурова рибата, и я потапяме в солена, студена вода. Най-добрата система за пържене на риба, ще сложа и кратуната, защото виж колко е ефектна. Между другото, зарганът, не знам дали си готвил. Готвила ли си зарган? Не, да. Има една много интересна колоритна способност. Вътрешната му кост позеленява. И става пъче, освен че... Да, и сега ще го видиш това. Страшно много неща тук, аз просто съм... Да, ма и аз съм много впечатлен от цялата тази красота, която направи. Искам да сме екип за винаги. Ама ние сме в момента страхотен екип. Със Слава, както виждате, ви прави една морска маса. Слава, следващото нещо, което ще направя, е един много бърз сос, в който, ето така, уважаеми зрители, взимам скелитките чесън, които сварих заедно с картофчетата. Така, слагаме ги в един блендер. В този блендер добавяме и някакви ядки, може орехи, но с орехи е много банално. Ще си направим един орехов, чеснов, млечен такъв сос. Ще добавя малко лешници. Хубаво е те да бъдат леко препечени, за да им се усили аромата. Ще сложа, разбира се, нещо зеленко, малко копърче. Така. Ето оттам ще те помоля, има една бутилка с зехтин да ми я дадеш. Ето така. По принцип, рибата е добре да поседи в студената вода поне 10 на минутки, ама ние ще я караме по бързата процедура. Добавяме малко зехтинче, разбира се, сол, черно пиперче и киселина, може лимонов сок, може... Оп, това е сметана, чакай, че щях да объркам. Сага малко прясно мляко и за да направим сосът хомогенен, гъст, слагаме малко хляб. Да. А понеже на една ръка разстояние имаме и картофче. Ще сложим едно картофче, за да стане по-благ соса. Така. Виж колко лесно става. Штрак. Штрак. И... Ето така. Ето така. Сосчето също е готово. Трябва да избереме в какво да го сипам. Не знам дали твоята изящна концепция се връзва. Аз мога да го сипа в една ето такава малка купичка. И ето така да го сервираме. Не знам дали се връзва със своята концепция, пак казвам. Добре. Уважаеми зрители, ние стремглаво се приближаваме към финала на нашето предаване, но трябва да покажа на Слава и как ще направим този страхотен, хрупкав вариант на риба. Аз много го обичам и винаги го препоръчвам. Никога не съм сготвил обаче по този начин зарган, който е една вкусна риба. Този зарган, големият е гръцки и той е садков, в смисъл ловен е във ферми. Но ние в България есента имаме много хубав зарган, много вкусен. Те са по-манички нашите заргани. Черноморският, аз много го обичам. Така, сосът ни е готов. Главата също. Хубаво ги отупваме тези парченца и ги мятаме в тиган. Само че преди това... Това е някаква тайна. За да... Станат хрупки. Да. Това е всичко от нас.
За сега обаче имаме да довършиме всичко онова тук, да добавиме малко масълце на нашите картофки. Не може тези картофки да минат без още малко масло. И да ги сложим на дъното на чиниите, за да може в последствие отгоре да кацне нашето зърганче. Пържен зърган. Нужните продукти за 2 порции. Една риба зърган. Половин килограм предварително сварени пресни картофи. 3-4 сварени скилитки чесън. 25 грама орехи. 25 грама печени лешници. Прясно мляко. 4-5 стръка копър. Сол. Черен пипер. Брашно. Олио. Зехтин. Начин на приготвяне. Отстранете опашката на рибата и я нарежете на парчета по тъгъл, заедно с главата. Потопете парчетата в усолена студена вода и ги оставете да престоят за 10 минути. Сложете в блендер сварени скилитки чесън, орехи, лешници, копър, зехтин, сол, черен пипер, прясно мляко и един сварен картоф. Смелете всичко добре. Оваляйте в брашно рибата. Потопете я отново във водата и спържете в предварително загрято дълбоко олио. Сервирайте рибата върху намачкани варени картофи с малко студено масло, а соса в отделна купичка. Ето, че естетиката на масата и на храната вече ще се комбинират и в основното ястие. Сега, сварените картофчета, още както са врели, Слава, така само ги... Да, смачквам ги. По една много проста причина. Че те просто са вряли на пара и са много вкусни. Тук отдолу ще сложа малко сулчица. И отгоре, абсолютно така. Масълце. Ама студено. Ето така на люспи масълце. Става страхотно. То се разтапя за секунди. И разбира се, рибата, която е изпържена, така отстрани. Слагаме по няколко парчета. Айде ти, понеже днес ни направи тази хубава маса. Да, най-красивата порция за тебе. Виж колко е ефектно и без особени усилия си направихме ето такъв хрупкав зърган с картофчета, масълце и всичко останало. Така. Издаваме. Слава обаче има и още една изненада за всички нас и най-вече за мен, защото една такава вечер не би представлявала нищо без един огромен свещник и без няколко свещи. Подай, моля ти се, онази красота, която да си я сложим и тук на ъгъла. Така. И за да седнем на масата, разбира се, най-добре тук отстрани, за да не пречи на всичко, да имате една изключително добре охладена бутилка. Погледнете потната купа с бяло вино. Както виждате, ние си направихме нещо много вкусно, много красиво, много изящно. Точно така. Вие от тук нататък ще ни завиждате. Слава, аз много ти благодаря за всичко, което направи за нас. Между другото, преди да седна на масата, искам да кажа и на теб, и на нашите зрители, че ти получаваш един страхотен контейнер за хартия, с който да хигиенизираш твоята къща. А сега нека да седнем и да похапнем, защото така ни се пада. Много се потрудихме, а вие, уважаеми зрители, ако искате да направите хората около вас достатъчно щастливи, не забравяйте, че масата, храната, количествата не са важни, могат да ви направят едни големи романтици, а романтиката в наше време е един много скъпо струващ продукт. Това предаване се излъчва благодарение на Горение, вашия приятел в кухнята.